Здравейте, аз съм Росен и сега е вечер. Ето виждате. Видеото ще е доста кратко, защото сега ще си хода и така. Стига с побора и утре ще ходим на метро. Тъй като ми е забавно. Забавно ми е, защото аз се влюбих и даже се водя за повече спирки. Така че помнете го. И сега ще си гледам моят сериал, казва се Ирония на съдбата. Да. И така че аз утре съм на метрото от Бели Дунав до, как се казва, Сливница и после до Бизнесварк и после до Бели Дунав. И така ще ходя. Тука! Извинете. Така, довиждане, надявам се видеото ви харесало. Ако е така, дайте едно палче нагоре и ще се видим на следващото видео. До скоро!